Ай, ле, Галуп, Гълъб. галуп с... ай, ле. Уважаеми слушатели, вие сте с предаването Шарен кон. Аз съм Емилия Данчева, а задачата ми за днес е да ви информирам за едно историческо съдебно решение от гледна точка на това, че това е първото у нас и единствено в Европа дело, в което съдът установява незаконност на сегрегираните училища. Европейски център по правата на ромите Будапеща спечели съдебен спор срещу Министерството на образованието и науката, Столична община и Столично училище по случай, в който се твърди сегрегация на ромски училища. На 25 октомври 2005 г. Софийски районен съд произнесе решение, с което намери, че Българското Министерство на образованието и науката, Столична община и 103-то училище в София са нарушили забраната за расова сегрегация и неравно третиране, установено в българското и международно право. На малко от вас ви е известно, че в момента в България тече процес на десегрегация, а именно извеждането на ромските деца от сегрегираните квартални училища. Фондация Романи Бах съобщи, че такива училища са повече от 100 в цялата страна. За вредата от съществуването на тези училища и важността на решението на Софийски градски съд ще чуете от Даниела Михайлова, директор на правната програма на Фондация Романи Бах. До този момент ние сме сигнализирали съдебните институции в страната неколкократно, многократно с подобни съдебни искове, в които се твърди незаконност на съществуването на тези изцяло ромски училища, тъй като те поставят обучаваните в тях деца в условията на сегрегация. Сегрегация, която и преди влизане в сила на българския закон за защита срещу дискриминацията е могла да бъде разглеждана като забранена форма на дискриминация на основание разпоредбите на международните договори и конвенции, по които Република България е страна. Така или иначе, до този момент българска съдебна институция не се е произнасяла по начин, по който се произнесе по това конкретно дело. Така че ние наистина сме безкрайно доволни, безкрайно окуражени от това, че българската съдебна инстанция, българския съд се оказа на такова високо ниво и действително обективно и логически прецени обстоятелствата, които бяха изнесени по делото и приложи българския закон, както и съобрази международните разпоредби, по които България е поела ангажимент. В този смисъл ние в момента разполагаме с едно, мога да го нарека, революционно съдебно решение. Съдебно решение, което ще има голямо значение от тук нататък изобщо по развитието на така наречения казус с циганските училища в страната. Сегрегираните училища, които се обучават ромските деца, както можете да се досетите, се намират в границите на ромските квартали, където работещите в тях учители, меко казано, не си правят труда да обучават така, както биха обучавали в едно масово училище. Резултатът от това е всяка година оттам да излизат полуграмотни хора, които от своя страна не намират особен смисъл от това да завършат образованието си. За смисъл от премахването на тези училища и значимостта на това съдебно решение ще чуете от Михаил Георгиев, председател на управителния съвет на Фондация Романи Бах. Не знам дали си давате сметка, че всички тези ромски махали и родителите, които живеят и децата, те са продукт на това училище. Тоест образователната традиция продължава. С тях нищо не се е случило с тяхните родители. Защо очаквате те да имат едно добро отношение към точно тази институция и това училище? Ако те са видяли, че от тях нищо не се е случило. Ето защо трябва да се разбие този модел. Ние не казваме на всяка цена сега веднага да се закрият училищата. Казваме да има един естествен, бавен процес, в който леко те да бъдат обявявани, да речем, в началото нулева година, по-късно може би да остане като образователен център за възрастни. В никакъв случай не казваме да бъдат закрити, но казваме, че час по-скоро трябва
трябва да бъдат смесени децата. За да може, пак казвам, детето ромче, което пречи на този етап, когато стане вече възрастен ром, със своята необразованост, със своята неграмотност на цялото общество, да може да си дава сметки, да носи отговорност върху постъпките си, да може да чете, да пише и така нататък. Това е смисъл на цялото дело. Това не е упражнение по право, искам да го разберете, и по човешки права. Това е упражнение, в което ние искаме на всяка цена децата роми да получат адекватно образование. Но ако ти живееш в една затворена среда, сегрегирана, там се говори на майчин език, много рядко се говори на български език, и ти влезеш в първи клас в едно училище, и логично е да искаш учителя поне малко да познава културата ти, бита ти, езика дори ако трябва, за да може по-бързо да навлезеш в материала. Десегрегационният процес стартира през 2002 година по инициатива на неправителствени организации в 5 града на страната. Това са София, Видин, Кюстендил, Стара Загора и от тази година в Пловдив. Проблемите, съпътстващи този проблем, са много и идват главно от страха на директорите на масовите училища, които не искат да записват ромски деца в тях, страхувайки се, че ще загубят децата от български происход, чието родители моментално ще ги прехвърлят в други училища. Аз и ти, аз съм ром и съм достатъчно възпитан и умен и да разбирам какво ми казваш в момента и как ме обиждаш, ама не спираш от 30 минути да го правиш. Че аз съм някакъв човек, който не съм заинтересован от образование, че аз съм някакъв човек, който не искам моя син да учи и така нататък. Искам заедно с теб, на този, който не разбира колко е важно образование, с теб заедно да направим нещо. Да хванем едно семейство и да го убедим колко е важно да го водим, да ставаме. Това е ролята на обществото. Да ставаме страни, да го водим, да го връщаме и после това дете, което ще бъде образовано, няма да има мой и твоя проблем. Няма как да стане изведнъж да се събудим и те да са вече в училище. Нали, трябва да си да почнем процеса. Как да стане иначе? Да се питаме още една година кой е жертвата и кой е победителя. Не, това е да свършим работа. Ето, прави инструмент, намерен начин на свършена известна работа. Установено е нарушението. Сега си ти заедно, циганина и българката, ще си кажем нещо двамата и ще се разберем как да бъдем полезни на хора, които не осъзнават нуждата от образование. А само да се питаме и да играем на жертви, няма как да се случи, нали? Обществото като цяло трябва да разбере необходимостта децата да се обучават заедно, независимо от техният етнически происход. Аз не искам да влизам в ролята на анализатор, но проблемът на едно общество с множество етнически групи идва оттам, че те не се познават, пък и не проявяват явно желание това да се случи. Ние, възрастните, не положихме това усилие. Нека поне дадем шанс на децата ни.